Пресна защита по-точно. Ето, вдигнаха разликата до 11 точки с два безответни коша. Да, няма и минутки. Ето е тройката, топката да забавя много, най-кради много от ценните секунди за нападение. Много добра лява ръка тук на Адриан. Просто Итко се поколеба. Митко се поколеба и може би така беше по-добре. Защото при една неуспешна стрела, аут мисля, че имаш. Гледа се. Ето. Просто виждаш, той ще падне, но топката няма да е съде. Ето какъв пас. Даде идеален пас. Да. Двама на двама, Андриан Илчев. Ще би трябвало да я вкара, да. Не. Това е сигурният играч, просто учи. Малко прибързан като че да. Шарет, Зафиров, Голов. Браво. Хубав пас там към Андриан Илчев. Много добро и бързо изнасяне на топката. Да. Но и много хубаво решение на Андриан. Там финтира двама играчи. Абе, кой е? 70 на 57. Публиката тук Да, умоляваше Голов да стреля. За 3 точки стреля Андриан Илчев. Това сега Да. не мога да разбера. Ако сега, да речем, на място Митко е някой друг по Иван Марчев, може би това фал нямаше да бъде от сега. Нямаше да бъде сега. Нямаше да бъде. Виждат по-млади момчета и веднага това фал може да не бъде осъден. Андриан Илчев ще изпълнява 3 наказателни удара. Пропусна първия. 20 точки за Андриан вече. За мачове да бъдат вкарвани. Да, Скоматов доста пъти така... Вкарвал е, вземал е мача с тройка. Ето, един кош на